Здравейте, красотички! В днешното видео ще ви покажа една натурална хидратираща маска за лице, която предполагам, че ще ви бъде много полезна в летните жеги и в сухите летни дни. Тя се състои от едно разбито яйце, мед, колкото по-пречистен и ако имате органичен, ще бъде може би по-добре за вашата кожа. Кокосово масло, което малко по-нататък ще се появи в кадрите. И последната съставка, която реших да добавя за разкош, в кавички разбира се, но пък е изключително полезна, е масло, няколко капки масло от чайно дърво. Както виждате, разбих яйцето в купичка, след което ще добавя горе-долу, да кажем, една ступена лъжица мед. Като имате предвид, че това количество е изключително много за вашето лице и да не кажа половината ми, повече от половината ще го изхвърлите. След което от кокосовото масло, което се е втечнило на жегата, добавям около 1,5, най-много 2 чайни лъжици. Тъй като моето яйце беше студено, като добавих кокосовото масло, то веднага се втвърди и стана на малки топченца, но това не е никакъв проблем. След което добавих и 3-4 до 5 капки есенция от чайно дърво. И започвам нанасенето. Вие можете да използвате и четка. Аз реших да нанеса цялата смес с пръстите ми, тъй като там така го усетих по-добре за момента. Доста е течна консистенцията, доста капе, но пък тъй като яйцето е малко по-лигаво, не е кой знае колко трудно за нанасяне. Доста често обичам да използвам кокосовото масло и меда като съставки, за да хидратирам кожата. Доколкото яйцето като съставка има подмладяващо и стягащо действие. Освен, да, ето това е парченцето кокосово масло, което се стегна заради студеното яйце от хладилника. Освен върху лицето, нанасям маската и върху шията. Можете да я нанесете и върху декултето, разбира се, докъдето на вас ви е комфортно. След пълното нанасяне аз повторих още 1-2 пъти с нанасяне, по този начин наслоявам маската и оставям докато изсъхне, което е някъде между 15-20 до 25 минути, зависи от стайната температура, но тъй като при мен беше доста топло и маската започна по-бързо да засъхва. Това е резултатът след около 5 минути. Маската беше все още влажна на лицето. След около 15 минути вече виждате колко ми лъщи лицето заради яйцето, тъй като се е стегнало. Като се усмихвам и правя мимики, усещам как кожата ми много се опъва, но пък същевременно пръстите ми остават сухи, когато докосвам лицето си. Реших да оставя маската за пълните 25 минути, както я бях прочела по рецепта. След това отмих с хладка вода и наистина бях много доволна от резултата. Много гладка и същевременно доста хидратирана се усеща кожата. След което, за да довърша цялата разкрасителна процедура, добавих 3 капки олио от жужоба. И по този начин финално запечатвам влагата в кожата и предпазвам от външни влияния. И това беше маската. Надявам се да ви е харесала. Дайте палче нагоре, абонирайте се за моя канал и до скоро!